Тези очи гледат от 1915 година. Ръцете й са люлели в себе си стотици животи, а тя помни всяко дете, което е проплакало в тях. Това е баба Елисавета. В това село съм избавувала 443 деца. В Камен имам 8. Какво изпитваше? Какво? Страх беше ми се. Додека излезе дете, додека му връза пъпчето. Сега беше ми страха, но благополучно. Трябва ли човек да има златни ръце, за да може да изражда? Не са златни, ама израждах. Елисавета става баба на 21 години, по неволя. Изродила бебето на своя роднина, защото нямало кой да помогне. Но и Орисията е такава. Нагледала се на неуки, които не са знаели как да пазят бебетата и родилките при бабуване. Имала е късмета да се учи в Петричката болница и така се превръща в първата баба-акушерка с позволение да изражда. Защо реши да станеш баба, така да се каже? Майка ми почина, защо от проста баба плацентата скъса на пъпчето, що е. Она ни сечат със сърп старите баби. Било това добре за здраве. Взимат му пъпната връв, дека излиза от плацентата, отрежват тази със сърп, нито връзват с конец. Моята майка от това почина. Кръвоизлив получи и уйде си. В годините, когато сърпът е служил и за рязане на пъпната връв, дискусиите за раждането вкъщи не са били на дневен ред. Без ток и без път, децата са идвали на нивите и не родилките, а бабите се ходили при тях. 20 дни си водех и додека му падне пъпчето, аз си къпех. Защо? Защо малки тия, що съм родила, малки не знаят как да го държат на ръката. Колко години беше, така да се каже, баба? Колко години си бабувала? Додека можех, се си бабувах. Тук за раждането не накарат на родилния дом, нямат превоз. Води, бръж, ми тие, не може да откажеш. На колко години си била тогава? На 63 години бабувах още. Хората са ти вярвали? Вярвам и. В бабин ден правих тук като сватба ме. Голите кръстове на съвременните моми и това, че рано откриват любовта, кара баба Елисавета да мисли, че именно там са причините за късното раждане и трудностите при зачеването. Они са не раждат като едначе. Моята чина, 12 деца. Как изгледа с Чичо? 12. А сега и едно не искат да раждат. Са бегат от децата. Защо така? Защо това не мога да ти го кажа. Не се раждат, като не знаят да наплюска мъжа и с шамари да и направи още едно, 2-3. Така искат жените. На времето така ли е било? Така е там. И они, кои са по-така малко в културно семейство, се живея много хубаво. А кои бяха в някой пияно семейство, и тютък яде, и деца им правя по 7-8. Деца. Татковците. Такъв е бил живота? Така беше. Самата баба Елисавета е родила 6 деца. Изгубила е 3 от тях. Сега разчита на помощта на дъщерите си. Чака лятото и да им мине кръста, за да може да се грижи за градинката си. Не обича да се застоява и това я пази жива. Но най-живи са очите й, особено когато обяснява как чака 100-ния рожден ден и тържеството за него. Дълголетница ли сте във вашия род? Дълголетен дедо ми, нали ти кажам, дедо ми, на татко му, на 110 години, а баба ми на 105. Вярваш ли в Господ? Вярвам. Ако ме заболи, ще вярвам. Ако не ме боли, много вярвам. Не си ли се молила на Господ, ако някоя жена ражда трудно? Йоанна се кръсти и аз се кръста с нея. По-бързо да роди. Аз ми се живея за децата още, ама не мога да живея. Много съм изморена от работа. На всички съм помагала. На бедни деца, на бедни хора. Нещо ще направим за богата вечера и аз ще имам днес. За това ли те държи Господ като награда за това, че си правила добро ли? Много приех добро.
За тази сутрин Антон Хекимян, BTV.